Аз съм Густ Хакер и ние ще играем една игра с някакво колело и рали. Рали ли, препятствия ли са, какво ли са? Не знаем. Но сега ще разберем. Първи мап. Значи тук има някаква нацепена батка. Това е гадно. Чакай малко. Добре, върнах се отново. Трябваше да изляза, защото... ме притесняваше едно нещо в тази игра. Защо навигацията е толкова гадна? Опа. И добре, защото тази жена е толкова скосмясала. Добре. Като цяло играта е тъпа. Ама да не ми плащаме. Колелото чува като някаква повредена резачка. Говоря съвсем сериозно. Тези, които си измислили, ако за тях така звучи колело, значи някакъв пич с много дълги пръсти. Добре. Вече знаем пътя. Засилвате се ето така. Важно е да не се блъскате. Според тъпата игра. Дай малко газ на този двигател. Добре, аз какво? Сега накъде? Не сам. Дзеленгя! Да видим какво ще някой играем. Добре, защото там тук излиза мъж, тук излиза жена, а там излиза мъж. Добре, какво стана? Просто така. Добре, не, какво толкова? Като се мисля, ще се върна в менюто. И ще играя тук. Ей, тук. Просто каричка с най-големите свини. Джампър. Правите някакви... Върху камък. Той лава ли? Гъс. Не, мощчето ли е ударен?
Мъжче. Изпълните. Добре. И някакво моторно колело. Колелото на чака не е лошо. Ама тези гасталаци ма пробутват. Тези гасталаци. То шум на птички не е от оня спокойния, който искаме да чуем. Този от оня гадния явно. Добре, ама как? Как? Това е... Това не е... Бастрабанчето за късно. Добре. Играта не е кой знае колко яка. Добре, мога да кажа, че навигацията е ужасна. Не говоря сериозно, навигацията е супер гадна. Ако някой човек му харесва... Колелото не е лошо, между другото. Това искам да кажа. Аз обаче искаме и тук долу да слязам. Дали ще остане? Не се предай! What? Възможно ли е това? Удавих се. Удави се. Добре, аз съм най-добрия шофьор. Предпочитание, не ми давайте шофьорски книжки. Не искаме да има повече умрели жертви в България. Юруш! Леко бе! Напрегни тоя гъс. Добре, стигнахме ето до това пракче. Не. Ако не обичаш. Май се стъмнява. Говоря за играта. Out of Road. Да. Прошло няколко минути. Видите после. Лавата отдолу. Направо е погубващо.
Гледайте каква пешулка прави той колело, бе. Добре, как е възможно да се разбиеш моста и да фръкнеш? Ама... Колко път се удари го такива камъни и не се случи нищо? Да фак? Кой е създателя на тази игра? Тази нацепена бака. Не, той нещо ще каже кашкавал. Кашкавал. Добре. Обясни ми как миналия път се блъснах, а сега минах отгоре. Добре, ето. Тук съм съгласна. Това беше тотален ужас. Даре. Ами, като цяло, тази игра не е лоша. Бъде, че гледахте моя клип, абонирайте се канала ми, вижте ме и сега и до скоро!